Така, сега искам да ви кажа, преди да почнем, тук има две сестри, са закъсали. Живели са на общинско жилище и там са ги подвели малко, не са си плащали парното. Те са изключили парното, ама трябва да плащат там за тръбите. И са се натрупали пари за тръбите. И там са ги под техни свидетелства, нали? Са ги подвели да не си плащат наема, а да си платят за тръбите. И те си платили за тръбите, не са си платили за наема. И ми идва едно съобщение, решение на съда, изваждат ги оттам, багажа на 11 май ще дойдат съдия изпълнители и ще ми свърли багажа на улицата. За това, че не са си платили наема за една година. Тия сестри търсят някъде да си пренесат багажа. Само багаж, не търсят квартира. Разбира се, затова сигурно този, който ще даде такова помещение, те са съгласни това помещение да бъде някакъв обор, да речеме, или стара сграда, или стара такава, но да е, да може да се заключва, естествено, защото там е целият багаж. Сега ние трябва да си даваме сметка, нали, че не можем да живеем в тази държава без да плащаме наеми, без да плащаме данъци, защото в крайна сметка ще дойде време, ще дойде съдия изпълнителя и ето какво се получава. И това ви питам, ако има някой, после пак, като се събереме накрая, аз се надявам тази да дойде. Тя живее в Враждебна, там ако има някъде някаква сграда, нещо, където да си съберат багажа, а те имат доста багаж. И да се молим за те, Господ, да промисли, те искат да отидат по морето да работят там, по нещо ще правят, баници или какви работи правят, те са специалисти. Но до тогава тия сестри изведнъж се оказват на улицата. Защото много хора в България, на времето още, когато дойдоха на власт тия седесарите, комунистите вика, няма да плащаме, да се провали Костов. После дойде Жан Виденов и те вика, няма да плащаме, да се провали Жан Виденов. Няма да плащаме, ма не мога да не плащам. И Димчо има един такъв приятел, който викал, я няма да платим. Я няма да платим и идва съдия изпълнител, той е бил таксиметров шофьор, взимат му колата и плати. Какво да правим и сега сами сте си виновни, че не сте си плащали найма. Не може да живеем в общинско жилище и цяла година да не си плащаме найма. Сега, ако има некои между вас, който може да предложи нещо на тия хора, защото утре, понеделник и кога на 11-ти, целият им багаж ще бъде изфърлен на улицата. И тия не се церемонят. Идват съдия изпълнител, взимат двамата калажници или трима, изкарват го вънка и това е. И всичко ще си срине, което сте събирали. А една от сестрите била в Германия на работа, накупила си и там легла, може би фотьоли или други неща, които са скъпи. Как предложете как да помогнем на тия две сестри? Какво да се направи? Какво да помогнем? Имате ли някаква идея? Имате ли някаква барака, някаква къща, нещо, където да може да се... Аз им предложих на Цецка стаята, нали, тя... Мисля, че е празна там тая стая, ама тя е една стая, те имат много багаж. Некой има ли някакво предложение? Няма. Това не се знае след какъв период, за колко време.
Моля? То не се знае за колко време ще се... За колко време, да. Много багаж, това е много нещо. Сега искам да ви кажа, аз така си страви, си купи една дървена къщичка, да си направи на родарци тази къща, обаче не имаше... Тя замина майта Йоар там при дъщеря си. И там в селото един Любо, вика тук в Плевника, ще сложите материалите. Сложихме и там материалите. Тя се върна от Йоар и отидахме да ги взимаме и той не ги дава. Вика, нема да ти ги дам. Тия материали са мои. Тая къща е мой. Иди се оправи. И аз му викам, ей, Любене, има Господ. Има Господ и Той те наблюдава сега. Ти много добре знаеш, че тази къщичка не е твоя. Освен това, викам, сестра ми е вдовица, а Библията пише, че Господ е защитник, настойник на вдовиците и на сираците, и като запердаши, ще закараш къща там на... Той се смее. Къв Господ е? Няма никакъв Господ. И напсува Господ. И ние с Тови бехме, отидохме на морето и като се връщаме, гледаме на вратата му некролог. Ама не е той, а сина му. Сина му се напил от втория етаж, пада надолу с главата на плочите, пръска му се черепа и довисто. И отиваме пред него, Любене, какво ставаше за нещо? Идвайте ги взимайте, махайте се тука! И ги замахме, да изнесихме материалите. Вика, щеше да ме убие, вика, градушката, той си разправя. Бех на полето с кравата и като запердаше една градушка и нема дърво, нема къде да се изкривам. Целия бех в рани. Това вашия Господ. И пак злобе. Ма укроти се бе човек. Вижда, че не мога да си рита срещу Господ. И мина още малко време и гледам опи неговия некролог там. Защо? Защото Бог поругаем не бива. Бог поругаем не бива. Затова и той е тия багаж, за колко време сеща? За колко време, ако питат, ето сега Валя, не питат, за колко време ще бъде, колко време ще бъде държан там. Да кажем, некой може да се съгласи, защото тя познава много хора тук из махлата, некой може да се съгласи за една година, за пет месеци. Защото те работят по морето, в момента сега им излиза така работата, нещо баници или какво правят там по морето и искат през това време да изкарат, да спечелят някои лев и да търсят квартира през това време, докато работят на морето пред лято, а зимата. Имате ли идея за колко време? Година и половина. За? За година и половина. За година и половина. Еми, ако има такъв човек, некой тук, с някакъв... Видимо се. Просто пет месеца. Две години. Да. За две години, съответно, ще трябва да платя някакъв найем, минимален. Аз вярвам, че и ние ще можем да ви помогнем и нещичко с найема, ако се намери такъв човек, ако па се намери такъв с такова помещение, да се обади. Има някакви има склад, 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 има склад. Склад под найем. Колко струва един склад под найем? Не знам, трябва да... Скъпо е това не става, скъпо е. Скъпо е? Е горе-долу, не е квадрат. Много е, не е. А? Много е. Той е на квадратен метър, сигурно. На квадратен метър. Ооо. Е, извън София, не е толкова скъпо.
И добре, да се изправим и после пак ще разсъждавайте кой какво може да помогне. Да се изправим. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, Владико святи и праведни, че си събираме в името и достоинството на Твоя един роден и възлюблен Син и в Неговото име Те молим, помилвай ни, Отче святи и праведни. Помилвай ни, Господи, прости ни греховете, очисти ни от всяка неправда. Молим Те, Господи, имаме нужда да се доближим по-близко до Тебе. Ето Ти каза, Исусе, Сина Давидов, че като да си отидеш, ще изпратиш Святия Дух, който от Отца изхожда. И затова Те молим, Душе Святи, да бъдеш между нас, да ни ръководиш, да ни помагаш, да ни пазиш. Ние Те молим за тия две сестри. Те са останали на улицата, както Ти, някога нямаше къде глава да послониш, лисиците имат леговища и птиците небесни гнезда, а Син Человечески няма къде глава да послони. И нашите управници така са ги изиграли, че за да може да ги изгонят оттам, понеже някой иска да купи това жилище, той не си дава сметка, че с тия хитрости и тия две жени самотни да ги изпъли на улицата, няма да прокопса, но ние Те молим и тоя човек, който прави тия неща, да го доведеш до покаяние, да го срещнеш, да го изобличиш. Молим Те, Господи, да дадеш мъдрости на сестрите, защото те са погледнали нехайно към това, което са ги предупреждавали. И ето сега са на улицата. Ние Те молим, Господи, да си смелиш за тях и да промислиш и да намериш ти, виждаш в този град къде има такова помещение, където те биха могли да закарат багажа си. Ние Те молим да ни ръководиш, да ни пазиш, да ни помагаш. Господи, много са хората около нас, които са атакувани от лукавия и ние Те молим за Веселин, за Вероника, молим Те и за всички тия други наши сестри, които са атакувани от лукавия, измъчвани. За Тебе е писано, Господи, че обикаляше Юдея и Галилея и освобождаваше насилваните от дявола, а около нас във България пълно с такива човеци насилвани от дявола. Затова Те молим, издигни мъже и жени, облечи ги във власт и сила. Ето, опитват се някои, но нямат сила, нямат власт. И ние Те молим за тия хора, които имат дързост, а пък нямат сила. Помогни, облечи ги във власт и сила, Господи, за да могат да Ти служат. Молим Те за нашите по-плът роднини. Господи, привлечи ги към себе си и прибави ги към спасяващите. Сине Давидов, смили се за нас, ръководи ни, пази ни, души святи, изпълвай ни с присъствието си. Молим Те, помогни ни всеки ден да се доближаваме по-близко до Теб. Всеки ден да пълним светилниците с масло, защото наближава времето, когато ще извикат младоженица иде и ако светилниците ни са празни, ще угаснат и вратата ще е хлопне пред нас. Да не бъде това с нито един от нас. И затова сме събрани тази вечер и Те молим, Душе Святи, да напълни светилниците ни с Твоето присъствие, с помазание, с сила, да напълниш, Господи, душите ни с благодат, с радост, с мир. Ръководи ни, Господи, и молим Те за християните в България, в град София. Господи, смили се за нас и помилвай ни. Помогни ни да погледнем съвсем сериозно
на това, което Ти ни предупреждаваш чрез Словото Си, че ще дойде време, когато няма да може да се работи. И затова Те молиме, отваряй ни врати, където да работим. Отваряй врати пред нас за благовестие. Молиме Те за тези души, Господи, които се обадиха по телефона и искат да се молиме за тях. Молиме Те за тази сестра от Плевен. Помилвай я, укрепи здравето и силите. Нейният съпруг е починал и тя е много отчаяна. Ние Те молиме, Боже, да я докоснеш, да я утешиш, защото Ти си наречен утешителят, души святи, а ние сме безболезни утешители. Утеши тази душа, помилвай и всички други, които са загубили майки, синове, дъщери, близки, роднини, утеши ги. Господи, Ти знаеш колко души има, които имат синове и дъщери, които са депресирани, които са атакувани от лукавия. Затова Те молим и за тия души. Господи, Ти си мощен да ги развалиш, да ги освободиш, да ги изцелиш. Молим и Ти за Мариела, молим и Ти за Кристина, за още една Кристина, за Емилия, за още една Емилия. Господи, за Вероника, Господи, милост за Веселин, смили се за тия хора. Молим и Те, Господи, за тия хора, които са атакувани от лукавия. Смири се за тия домове, молим и Те за Любослав, молим и Те за Любомила. Сама остана, баща и майки си преминаха и лукавия я върти. Молим и Те за Ели, молим и Те за Боремира, молим и Те за тия 203 нападнати се от дух на лакомия, а някой от светиите е пророкувал, че оние, които послужат на Антихриста и се поклонят на духа на Антихриста, ще бъдат нападнати от дух на лакомия, ще ядат и няма да се насищат. Не знаем и дали такава е причината. Ти знаеш, Господи, но ние Те молим и да ги развърш и да ги освободиш. Господи, молим и Ти за Красимир да промислиш за работа. Той иска да работи. И Той иска нещо, което е по Твоята воля. Ние Ти благодарим и за Наско в Германия, защото от няколко месеци от този авонт викаме към Тебе работа за Наско и най-накрая Той се е намерил работа точно по Неговата специалност, много добре платена. Господи, благодарим и Ти, че си отговорил. Молим и Те така да стане и с Красимир. Аз знам, че Ти чуваш молитвите ни. Насочи го към правилната работа. Молим и Ти за други сестри, които имат нужда от работа. Молим и Ти за Йонка. Благодарим и Ти, макар и за малкото подобрение, но дай пълно развързване, освобождаване от тия бесове и демони, които се притиснали. Молим и Ти за проблемите на брат Христо. Молим и Ти и за България. Обази България от природни бедствия. Ето, синоптиците предричат сред градушки и тая година от много горещо, много студено. Ние Те молим да опазиш имота и живота на християните, а и на които не са християни. Господи, но ще кажем и накрая, смили се за нас, опази ни от природни бедствия, но нека бъде волята. В Твоите ръце се оставяме и Те молим за всички наши сънародници по целия свят, каквито и препятствия, каквито и премеждия да преживеят, опази живота им. Опази ги, пази ги и помагай им там, където са по лицето на целия свят. Благодарим Ти, Господи, и молим Ти сега за брат Румен. Молим Ти за Росен и за майка му. Изцери я и помилвай я. Господи, сега Те молим и за брат Енчо Тодоров е допуснал
в братска любов едни хули с тая блудница Анжелит, кали, каква е един път разнесе едно лъжливо откровение, сега разнася второ откровение, което ние не вярваме, че това е истина, че това са политическа пропаганда чрез братска любов. И аз те моля, Господи, ти директно да говориш на нашия брат там в Родопите, че с писанието не се казва братска омраза, а се казва братска любов. И от това писание не може да си се омраза против католици, православни, евангелисти. Не може да си се тая лъжа измама. Ние те молиме, Господи, да му отвориш ума, както на мене ми отвори ума на времето. Имаше една Клавдия Василевна, която я рекламираха по разни списания, че тя е ходила в рая, после ходила в ада, един път, два пъти, Анжелика два пъти ходила и сега трети път и казал Господ, че я води в ада. И когато те помолих, кому служи Клавдия Василевна, аз ти благодаря, че чух ясният ти отговор. На КГБ. Не знаеме кому служи и тази Анжелика, но се заразява целият ни народ с тая омраза против монаси, против монахини, което е една измама и лъжа. Защото ние знаеме в миналото, че точно такива монаси и монахини са били верни, искрени последователи на Евангелието и са разнасили цяла България на коне, на катъри и магарета, Библията и Евангелието, и то се е разнасило от село на село. И в небето има много такива, които са в Твоето присъствие. И аз изповядам и вярвам, че този сън Ти ми го даде, Господи, сестра Костаринка Панова, облечена в бели дрехи, беше посрещната в небето от монахини, защото тя беше се обрекла да не се жени, да служи на Господ, и Ти ми показа, че тя е устояла на обета си, а също ми показа, че в небето има монахини, които са устояли на обета си. Ние те молиме, Господи, тая лъжа да не се пръска из България, а Енчо Тодоров директно Ти да го посетиш тази нощ и да му говориш и да не слуша тия фалшиви пророци, които му пророкуват лъжи, че оттам, от него ще се запалят Родопите и България ще има космически посещения и не знам какви други неща. Молиме Те, Господи, да разумиш и нашите управници. Молиме Те, Господи, да разумиш и нашите братя, пастири, служители, да внимават какво проповядват и какво настройват слушатели. Също те молим и за тия от Светия Синод, с техните решения да благославят, да издигат, да помазват богатите, които дават добри пари на манастирите. Тия архонски истории средновековни, защото Ти си казал, идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар, болни церавайте, прокажени очиствайте, мъртви възкресявайте, даром сте получили, даром давайте. И не слагайте нито в кесия, нито в пояс, нито в торба. Господи, моля Те, това сребролюбие, което се вихри из църквите, молиме Те да бъде изобличено, за да дойде истината
чрез Твои искрени помазаници. Слава да бъде името Ти, бъди между нас, ръководини, пазини и царини, утешини, изобличини, Господи. Слава да бъде името Ти, поклон на името Ти, Свято Тройче. Амин. Кажете някоя песен. Бог е мой приятел. Бог е мой приятел и ти искаш 514. Коя ще пееме се? И двете. Бог е мой приятел. Стоп ли е? И после жив. Lord, that I
мъченик Трикулар, бледен той стоеше пред народа. Знаете ли е тази песен? Да, знаем. Коя е? Номер? 181. Чакай по-бред, сега първо жив е. 144 и после друга. Коя беше сестра Мария? Кой? На кръста аз видях мъченик, прикован, бледен стоял.
Молеше се за нас, Бога, и последния час призова Той Отца. Прости, Дойка, за сега, а каква е тази любов и престъпния час. Молеше се за народа, грехите му жеха, помнищо, Нищо не е тук. Но вяра имай добра.
Така, продължаваме с 20 глава от Деяния на апостолите. Като отихна вълнението, Павел повика учениците и след като им даде наставления, опрости се с тях и излезе да иде в Македония. А като премина ония места и даде много наставления на вярващите, дойде в Елат. Там престоя 3 месеца и понеже юдеите направиха против него заговор, когато щеше да отплува за Сирия, той взе решение да се върне през Македония. Придружаваха го до Асия, Сосипатър, Пиро, Бериет, а от Солончани Аристарх и Секула, Гай от Дерви и Тимотей, и асийците Тихик и Трофим. Тези отидоха напред и ни чакаха в Троада. И ние отплувахме от Филипи след дните на безгласниците и в 5 дни стигнахме в Троада, при тях, дето прекарахме 7 дни. И в първия ден на седмицата, когато ученици бяха събрали да преломяват хляб, Павел, понеже на другия ден щеше да тръгне, беседваше с тях и продължи речта си до полунощ. В горницата, дето се бяха събрали, имаше доста свещи. Един момък на име Евтих паднал, седнал на един прозорец, се облегнал, бе налегнат от дълбок сън и докато Павел тъй дълго беседваше, клюмна в съня си и падна от третия кат долу и го дигнаха мъртъв. Павел като слезе, спусна се върху му, прегърна го и рече: не се смущавайте, защото душата му си е в него. И като възлезе горе и преломи хляб, вкуси и говори дълго, дори до зори, и след това отплува. В този време доведоха момчето живо и немалко се утешиха. Ни отидохме по-напред на кораба и отплувахме в Асос, отдето щахме да вземеме Павла, защото той, имайки намерение да иде сам пешком, тъй ни бе поръчал. И когато се срещна с нас в Асос, взехме го и дойдохме в Миритин. И като отплувахме оттам, спряхме се на другия ден срещу Хиос и на седмия стигнахме в Самос и като престояхме в Тротилия, дойдохме на другия ден в Милит. Защото Павел реши да отмине Ефес, за да се не забави в Асия, понеже бързаше, ако му бъде възможно, да се намери в Йерусалим за деня Петдесетница. А от Милит прати в Ефес да повикат презвитерите църковни. И когато те дойдоха при него, рече им: вие знаете как от първия ден, когато стъпих в Асия, всичкото време бях с вас, служайки Господу с голямо смирение, с много сълзи и сред изпитни, които ни идеха от злите помисли на юдеите. Как не пропуснах щото полезно, нищо полезно, да го не обадя и да ви не получа пред народа и по къщите. Като проповядвах по юдеите и по елини и на елини, покаяние пред Бога и вяра в Господа нашего Исуса Христа. И ето сега, вързан от духа, аз отивам в Йерусалим, без да зная какво ще ми се случи там. Освен онова, дето Дух Свети и свидетелства по всички църкви, казвайки, че ме чакат окови и скърби.
Но мен не ми е за нищо грижа, нито ми е свиден животът. Стига само да свърша с радост попрището си и службата, която приех от Господа Исуса, да проповядвам Евангелието на Божията благодат. И сега ето, аз зная, че няма вече да видите лицето ми, всички вие, между които ходих и проповядвах Царството Божие. Защото свидетелствам ви в днешния ден, че съм чист от кръвта на всички. Защото не пропуснах да ви известя всичката воля Божия. Внимавайте прочие върху себе си и върху цялото стадо, сред което Дух Свети ви е поставил епископи, да пасете църквата на Господа и Бога, която Той си придоби със своята кръв. Защото аз зная, че след заминаването ми ще се турнат помежду ви люти вълци, които няма да щадят стадото. Па и от вас самите ще се издигнат мъже, които ще говорят изопачено, за да увличат ученици след себе си. Затова бъдете будни и помнете, че 3 години ден ми нощем не преставах със сълзи да получавам всекиго едного от вас. И сега ви предавам, братя, на Бога и на Словото на благодата Му. Той може да ви назаде по-добре и да ви даде наследие между всички осветени. От никого не поисках ни сребро, ни злато, ни дреха. Сами знаете, че за моите нужди и за нуждите на ония, които бяха с мене, ми послужиха тия 2 ръце. И всичко ви показах, че именно така трябва да се трудите и да поддържате слабите, а още и да помните думите на Господа Исуса, защото сам Той каза: «Облажено е да се дава, нежели да се взима». Като рече това, Той коленчи и се помоли заедно с всички тях. Тогава всички плакаха много и припадайки Павло на шията, целуваха го. Наскърбени най-много от думата, що каза, че няма вече да видят лицето му, и го изпратиха на кораба. Амин. 20 глава, продължаваме да разглеждаме пътешествията на апостол Павел от Ефес. Той мислеше да пътува, но евреите му беха строили капани, затова той се наложи да се върне в Троада. И оттам със кораб да продължи през Милит и да стигне за където беше тръгнал. Но преди да се случи всичко това, апостол Павел събра апостолите в Ефес и ги наставляваше, като им каза, че за всичко, което е бил нужен да им каже, им казал, и ги предупреди за това, което имаше да стане и което после стана, защото Ефеската църква беше унищожена и от нея не е останало нищо, освен в момента някакви руини там в днешна Турция и в Ефес. Въпреки че Божия Дух действаше, защото това, което апостол Павел изговори, наистина след това са се събудили тия люти вълци, които са служили само на корема си, които са се превърнали после в едно сатанинско сборище, както и днес има мнозина хора, които точно на това служат. И ние виждаме как много хора се съблазняват. Ние вчера с нощи бехме при едни такива хора, брат и сестра, които са разочаровани от това, че няколко пъти се минава с дискуса, говори си само за пари, само за десятъци,
който ми дава десятък, няма да отиде в небето, а и Енчо Тодоров в неговата братска любов, тая Анжелика, било пълно въпада с хора, които не са си дали десятъка. И вижда там пастири, владици, видяла и папата и други. И аз искам да я попитам, Анжелика, дали не е видяла там некои като Хитлер, Мусолини, Сталин, некои от тия партийните функционери. Немаше ли ни един там? А вижда християни там в ад. И това се разнася, и тая клевета се разнася, и какви ли не клевети по адрес на монахините, което може некоя монахина да е такава. Но такива ли са всички? Не може така да се говори. Нека ме чуе брат Тенчо и да се покае за това, защото утре, ако дойде некой шамар, ще каже: чакайте бе, аз какво съм направил? Ами сееш? Какво сееш? Омраза. Пита Ездра: Господи, защо има толкова омраза по света? Ами защото е посята. И Бог му отговаря: защото омразата е посята. И сега с това братска любов, шести или пети, не знам, не може да си се омраза против православни католици. Какво е това? Какво е това? Съжалявам, бехме добри приятели с Енчо, много добри, като беше студент тук, познава се много добре, ходил съм и там в Родопите. Всичко вървеше добре, докато почна там Рик Ной, Джойнер, какъв беше там някакъв, почна него да го цитира. Сега па тая блудница била, проститутка била и Господ я замял и завел в рая. И аз не го вярвам това. Нищо нечисто няма да влезне в небето. И после завел в ада и там видела хората, които не дават десятък, се пържат в ада. Там пастири, учители, нали, свети, се пържат в ада, защото они са си давали десятък. И какво е това? Скълъпено, шито с бели конци. Освен това, не може, Господ го казва, от устата на Исус излиза тая история с бедния Лазар. Нали, те говорят, че това е притча. Не е притча. Щом има име, това име е написано горе на небесата. Бедния Лазар. Такъв човек има на небето. И когато богаташа му казва: Отче Авраам, прати Лазар да каже на петимата мои братя, какво му отговори Авраам? Не може. А тук Анжелика може. Може да иде в ада, после да дойде, па пак да отиде, па сега ще да ходи трети път в ада. Дело да ходи трети път. Не може. Това са излезнали от устата, тия думи от устата на Господ Исус Христос. Да слушат Мойсей и пророците. Да слушат Мойсей и пророците. Затова съжалявам, съжалявам, мили брати и сестри, но вчера искам да ви кажа, нали, се отклонявам малко, бехме в два дома. В единия дом вярващи хора, кръстени със Святия Дух, били в Прелом, били в Божия църква, били не знам къде били, обаче къщата е пълна със сатанинска литература. Пълна. Натрупахме един куп, разсърдиха се. Е, молихме се, накрая Веско се подобри там, прегърнали, разцелувани, обаче сестра му си остана разсърдена, като че ли тия книги нямат никакво значение. Имат голямо значение. Тия книги имат голямо значение на един християнин да му седат книгите на Хитлер, Сталин, Ленин, на тия богохулници, отваряме някаква книга и вътре пише хули против Бога. От друга книга християнството изобщо не е никаква религия, Исус не е съществувал и това седи в библиотеките. И това седи в библиотеките. Молиме се, няма помазание.
Няма проблем. Отиваме в другия дом. Хората, доктор, доцент, еди кой си, и кани да поговорим за вярата в Бога. И им казвам, дайте тук една книга, бади ми тази книга, ами същите приказки. Какви бяха великите личности на човечеството от древността? Ама колко са велики тия човечета? Исус не бил съществувал, ами църквата се занимавала с политика, ами църквата преследвала и рова там, нали, средните векове, какво правили католиците, какво правили. Ама това ли трябва да ти седи в къщата, бе, братко? Това ли? Тия хора се съгласиха. Един чувал и четири големи чанти и им казваме, това е лъжа, това е лъжа, това е лъжа, това е лъжа. И когато се помолихме, доцента казва, усетих, заляве топлина, тука, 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 топлина, сила ме за. Ония, братя, книгите ми трябва. За кого ти трябва? Книгите, живота на Хитлер, на Сталин, на не знам, за кого ти е това, бе, за кого ти е това? Такива дебели книги. Викам, това ще го четеш ли? Нема да го чета. И за кого ти е? Като дойде некои да се похвалиш. Отивам в Бургас. На времето, по време на комунизма, един брат пастир, отивам в дома му, там спах. Човека ме прие, приоти, нахрани. И влизаме в хола и гледам. Ленин, Брежнев, абе викам, брат, това какво е тука, бе? Какво прави това тука, бе, брат ми? Ма вика, брат Петър, ние трябва да ги изучиме, за да може да ги критикуваме. Ма какво ще ги изучиш? Ще да изучиме лъжите, за да можем да критикуваме. Нема нужда това, не го, ми свърли го това откъс. Не, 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 не. Много скоро той брат, нали, възрастен, по-възрастен от мен, беше, разболя се и два тука молихме се, викам, изфърли ги уния там, не съм, отиди си, не получи и царе. Не може, разберете го, не може. Нали, с нощи, Волтер, знаете Волтер кой? Знаете Шопенхауер, знаете кой е Ниче? Бог е мъртъв. Нема Бог. Какъв беше оня там пък? Философ, дето всички подбуди на човеците идвали от сексуални мотиви. И аз го питам, така ли? И Левски, викам, си даде живота заради сексуални мотиви. За това ли е? Истина ли е това, което го чуя? Ебе, не е истина. И тогава, що го държиш това вкъщи? Ама това го учат студентите там. Те го учат и те им тъпчат главите с тия лъжи. Лъжи! Лъжи! Ето ги, лютите вълци, които са в университета и пълнат главите на хората с тия лъжи. Сега, вярвате ли го това, че всека подбуда на героизъм на това била от сексуални мотиви? Абе, какви сексуални мотиви? Сексуални мотиви, обладани хора от сексуални бесове. Могат да пишат тия бокуци. Могат да пишат тия бокуци. Така ли е? Цар Борис покръсти българите от сексуални мотиви. Нали? Кирил и Методий написа азбуката. Може ли това да е истина? 100% лъжи. И това му седи в къщата и брата се сърди на Господ, защо не го посещава. Ма как да те посети? Изфърли ги тия буклуци, той ще посети. Изфърли ги? Не. Вие ме наранихте. Вие ме наранявате. Никой не ме е наранил така. Ами, трябва, викам, да те нараниме, защото като отидеш на лекар и има опасност да ти спука апандисита, ще трябва да те резнат и да те заболи. Така е и със НАТО. Тия хора, с нощи, нали, образовани, видяха, разбраха, изфърлиха всички тия буклуци, помолихме се, помазание, сила, присъствие, благодат. Какво става? И сега някои брати. Абе Господ, много повярвалите ги милва, за да може да ги прилича. На старите вярващи, ама старите вярващи, защото сме се закоравили.
И питам тази сестра, защо не можеш ти да се откажеш от тази книга? Какво те държи вързан? Вързана там за тази книга. Какво те държи? Един дявол, един демон. Ако ние не можем да се освободиме от един предмет, от една картина, от едно, тогава как ще дадем живота за Господ? Как ще дадем живота за Господ, ако от една картина и от една там книга, не може, богохулна книга, не може да се освободим? Защо? Защото са дошли люти вълци, които лъжат народа и казват: даваш десятък, даваш дарение, даваш още хубаво, ще милостиня. Сега в някои църкви има ново въведение. Минават първо и събират десятък. След това се минава втора ръка и се събира дарение. И след това минава трета ръка за милостиня. Значи тия пари, които ще бъдат за дарение, нали, трябва да се дадат, да дадем дарение на сиромасите християните, църквата да ги раздаде. Ти си ги дай, защо? Защо трябва да ги събира пастира, па той да ги даде на бедни? Всеки да даде на бедни. И третото, да се събере за милостиня. За милостиня. Вижте колко са се загрижили братята. И не ги критикувайте. Ама какво да не ги критикуваме? Къде са тръгнали? Къде отивате? Не види ли Бог? Ето ги вълците. Нема да жалят стадото. Нема да жалят и само викат: давай. Давайте. И така, след като ги настави апостол Павел, премина през горните и се спра в Троада първо и оттам със кораб отидаха в... Там настигнаха апостол евангелист Лука, който пише Деяния на апостолите, и там другите, които беха с него. Защото апостол Павел искаше, като премине през Асия, днешна Турция, на Пенесятница да бъде в Йерусалим. И какво говореше Святия Дух за него навсякъде, където той минеше? Че там, в Йерусалим, го очакват връзване и окови. И той отиваше там да бъде вързан. Не се страхуваше да предаде живота си, само искаше до края на живота си да опази вярата. Нека и ние до края на живота си да се стремим да опазим вярата. Вързан от духа отивам в Йерусалим. Не може да се върне назад, трябва да отиде. И когато им разказвате всички, и падаха на шията му, целуваха и се разделяха. А той като коленичи помоли се заедно с тях. След това плакаха, целуваха го и наскърбени най-много за това, че вече няма да видят лицето му, го изпратиха на кораба да продължи за Йерусалим. Разбира се, много може да говорим, но времето напредна. Нека сега да се молим, и тук има една бележка. Братя и сестри, подкрепете ме молитва за синът ми Мариан, за пълно покаяние. Той е в Германия с брат Коста, ваша сестра Степка. Добре, сестро, ще се молим за твоя син, който е в Германия, да намери Господ. Сега има възможност, ако не искате да прослави Бога, или да предаде нещо, или да помисли, да каже нещо за това, което тия сестри ги очаква. Помислете за... Възможно ли, някъде имате ли нещо на предвид, някъде, някаква сграда, където да се приоти багажа им. Ето един такъв
момент, когато ни се дава възможност да помогнем. Ако можем, разбира се. Сега като не можем, не можем, те имат толкова много багаж, че трябват поне две стаи. Така разбрах, нали така? Една сестра ми се обади от Плевен, да се молим и за нея. Чувства се много потисната, след като е си е преминал съпруга й, но не е само тя. Когато си премине един от двамата, обикновено или брат или сестрата казва, половината от мен го няма. Не съм имал жена, не съм изживял това нещо, но хората го казва, за такива хора трябва да се молиме, Бог да ги утешава. За Йонка ще се молиме, за Радослав ще се молиме. Какво става с Иванка? Иванка днес я привезлихме в един хоспис. Хоспис? Да, няма нещо, кой знае по-добре, но не може да се... Ама не може, тя ще обик иска да си умра, искам да си умра, не става. Елинка. На 94 години е и аз бех ви казала, че едната ръка и се е схванала и тук е издърва една бучка, каза на врата. На врата. Но тя каза, че я боли главата от тази бучка. Вика, аз няма де пипа, вика, каквото ще разстава Господ на мисли. Тя му се остави в ръцете на Бога и аз обещах, че ще предложа нуждата им да се молим за нея. Ами ще се молиме, добре. Сестра, тя ме насърчава. Тя ме насърчава. Тя е много жива в Бога. Да, да, разбирам. Господ да я благослови. Всички починаха и само тя остана с внуците. Всички дъщеря и сина и мъжа и майка и всички починаха. Само тя остана. Но тя е много духовна и помоли да се помолим за нея в този проблем. Той има един брат Тодор. Идва у нас там от Герман. Той пък негове баща вика. Излезна му една бучка под бишницата. И неговите приятели, там негови приятели, нали, съседи, излезе някаква бучка на приятеля му, иде оперират го, айде на химиотерапия, замина се. Моя баща си и ходи с тази бучка, вика и стигна до 95 години. И бучката си моя се е при него. И си живеят 95 години. Они измреха, вика, дето ги оперираха. А той с бучката си живя. Това е един случай, нали? Има и други случаи. Чували сме за монасите в Атон. С по 2-3 вида рак живеят, ама Господ им дава благодат и сила. Ами добре. Други нужди. Кажи. Аз ли за предучен на здравца Ели, който ще вида в болница, той по друг въпрос нещо се кръстваше му в неврология, ще му такова има проблеми. Боли го кръса, ама има и рак на гърлото. И го боли. И какво стана? Нали щеха да говориш с жена? Да, с него говори здравко, че от утре ще влиза в болница, той за кръста ще влиза, но и това и другото говори. Ако може да отидем да посетиме, ти да отидеш. А той иска ли да се молим за него? Не знае. Здравка не смее да му каже, казва, че ще отиде да го посети с един приятел. Не. Има тебе предвид. Така ли поснява телефон, да му каже, че става дума за молитва. И ще го посети в болница, казва с един приятел. Той казва добре. Един приятел. Ами вижте се, искам, ще се молим, но не се молете за болния от рак, когато те не искат да се молим. Или родините, защото ще пострадат. Отиваме на чужда територия. Ние сме много милостиви,
и по-боли стои от Бог. Брат Жени, качи се тук, аз трябва да отида до друго место. Да казват нужда. Други нужди, ако има, представете ги пред Господа, сега е момента. Кажи, брат. За защита от демонични нападения. Да. Аз предлагам да се молим за България. Както знаете, напоследък няма да ги споменавам, но излязоха страшни случаи за посегателство срещу деца. Не искам да влизам в подробности, защото за мен това са буквално атаки на нечестивия. Нека да се молим за това. Господ да защитава децата от злонамерени лекари, родители и въобще хора. За мене това са прояви на нечестивия и наистина църквата или ние като църква Божия имаме тази задача да се молим Господ да спре такива хора, да разобличи делата им и да бъдат освободени такива хора от демонични влияния. Това, което става, е следствие на демонични влияния. И ние не можем да се затваряме очите, но трябва да воюваме. Това е нашата задача и това правим по време на молитва. Сега трябва да го направим. Също нещо да ви кажа. Често пъти виждам как се представят нуждите в края на службата. Идва се специално при пастора, който води или който иде. Ще ви кажа, голямата сила е в общата молитва. Сега заедно да се молим в ходатайствена молитва. Спомнете си словото, което казва, че където двама или трима се съгласят в Неговото име, в името на Господа, тогава ще им бъде дадено. Търсете Господа. В общата молитва има сила. Така че сега е моментът да представяте нужди. А не след като свърши да търсите някой брат или сестра специално да се моля за вас. Не. Може би сега Господ ще чуе общата молитва заради един от вас. Заради един от тези тук. Така че използвайте тая благодат. Това е добра възможност. Словото ни казва: не представайте да се събирате, както някои имат навика да представят. И една от тайните е точно тази, в общи молитви, да изпросиме благодат от Бога, да се съпротивиме на това зло, което настъпва, и наистина Господ да даде победа. Други неща. Това от него дърни 3-4 години с кожен обрив тук около врата, върба, шията преди време се молча 5 години, тъмън се бях оправил, както проблем е своя дом, пак се появи, мога да спъй с тези събежи, аз се стрес и се разчесвам до кръв и много. Ще се молим за това Господ да изцени. Други нужди? И за тази рамка е нужда. Да се молим, има нужда. Много са и атаките вкъщи, и майка, и мъже, и... Сестра Ценка. Като казваш мъже, значи не става просто за сестра Ценка, която познаваме на Боримира майка, и друга сестра Ценка. Да, добре. Други? Ами безработицата е огромна. Само някога се налага само на Черноморието да се работи за сезон. Нямаме работа е работа. Да, имаме и това задължение да се молим за работа. Но знаете ли, освен всичко, ние като християни трябва да подбираме работата, която е подходяща за нас. Значи, ако предполагам, че да дойде някой проклятие при мен, защото ние чистихме на домовисти. Какво сте? Чистихме дома и чистихме и двора и твърде много заплащане. Ние се принуждавахме заради най-дека всичко да си плащам и накрая стана така, че на деме стая работих по 12 часа. Ние едни прозорци на една сграда строителна ни заплатиха. Правех курасани за пуски, там ни заплатиха. Точно тия пари, точно ще да погасат тези нужди, които ние трябваше да погасим за мен. Ноември миналата година те изпряха, бяха събрали 300 лева, защото той е общински най към 60 лева достанете. Той не е висок, сестро, за една година това са около 700 лева. Да, и те ни дадаха, да, и те ни дадаха. 720. И започнаха атаки, те решили преди 9 месеца е продаден нашия апартамент и събота, предишната седмица, заповедта без въобще на нас нищо да ни е дадено. Известията, има един човек от етажна собственост, много ни атакува, той ги доведе да влезат, за тръби да сложат, но не са ни подпомогнали за ремонт, за всичко. Карат на всичко ние да заплащаме, да правим те никаква
и в един момент на атака, уж беше затръбит, имали сме много багаж, започнаха да ни обиждат, че сме кучари, и първо подаваме молба към съда. Съда в един момент първо ни защитава като правни граждани на Република България. И в един момент съда почва тя да ги защитава, да. Тези ще да дойде проверка, с него да. И просто... С други думи, поступили са най-справедливо спрямо вас? Възможност ни дадаха... Разбрах, но за съжаление това е свършен факт. Ние трябва да се молим от тук нататък да бъде разрешен по най-добрия начин. Вашия въпрос за работа. Имаме право да се молим за работа. Чувам, защото съм слушал и противоречиви мнения. Някой казва, дали трябва да се молим за работа. Редно е. Редно е. Господ, промишлявай за тези неща. И аз трябва да ви кажа, че съм имал такива опитности, когато съм стоял без работа, но когато съм малко съм бил по-настоятелен в молитва, много бързо Господ ми е разрешавал въпрос. И помага. Длъжни сме да се молим един за друг. Други? За защита на християните в Ирак, Сирия, Нигерия, Индия даже. Да. Афганистан, където не само ги ограбват и ги изгонват, а им режат и горите, да. Да се нанесе. Наистина трябва да се молим за това. Знаете, че има крайно радикални ислямски организации, ислямска държава, други подобни. Ние трябва да се молим Господ да съсипе техните дела. Защото това е едно зло, което настъпва много бързо. Даже чуваме, че дори в България има създадени групи от радикални ислямисти. Ние трябва да се молим тези групи да бъдат разобличени, да бъдат съсипани делата им. Не носят със себе си нищо добро, освен война, смърт и разруха. Значи там е много лошо, обаче за защита и писаните тук, възможно, те са пример. Да. Нечестиви човеци посядат на имуществото им, понеже има нечестиви закони. Това да разобличи тия нечестиви човеци, които създават нечестиви закони. Мир в Израел, мир в Русия и Украина. Амин. Господин Иван, всяко едно Иван е инженер, това е нещо много болен и сега лошото, най-лошото е, че са нападнали много такива мисли, те са от Лукави, разбира се, че той бавно, но сигурно отива към смърт и не иска никой да го посещава, не иска да се ходи при него и докато. Ама, все пак, както брата попита, той наистина иска ли да се молим за него? Защото ако той не желая да се молим, а ние се молиме, няма да има ефект. Най-малкото трябва да поиска. Господ изцеляваше тези, които идваха при него и искаха изцеление, които очакваха. Е, това не съм попитал, защото съм имал предвид да ходя при него или пък не само аз и с други да братя. Да отидем при него и да не може да сме по-милостиви от Господа, както казва брат. И аз поддържам това мнение, че наистина такъв човек трябва да пожелае да се помолим за него, което е израз на някаква вяра, че вярва в Господа. Така без да има вяра да живее живот на богохулство, нека да кажа, дано не е така. И ние да се молим, няма да има никакъв ефект, напротив. Ние може да си навлечем проблеми за това. Брат, заповядай го. Когато не питаме човека дали иска той да се молим за него, за изцелението му, ще се получи обратен резултат. Защото това е бит чародействие. Ние само може да се молим, Боже, привлечи го към себе си, открий му си, за да може да повярва. Другото няма. Освен това, при тежки заболявания, рак, нали, други диабети, други заболявания. Има извършени смъртни грехове и човекът трябва да се покая. Задачата е, затова е допусната тая болест, за да може да се спаси душата. Иначе, ако си живее здрав, ние се молиме да е здрав, да е здрав, да е здрав, и един ден пада, умира и отива пада. И каква полза? Понеже Бог знае колко е страшно една душа да бъде отделена през вековете, отделена от Бога, затова допуска. Нали? Това в Йоп е записано. Бог говори веднъж,
два пъти, три пъти, човеците не обръщат внимание и тогава допуска болест. Тогава допуска той болест. Брати и сестри, подкрепете ни молитва за сина ми Мариан. Добре, сестро, ще се молим и за Риан, за Мариан. Той щом е с Коста. Коста е християнин, дай Боже, около Коста и той, нали, така да повярва. Но стига да има желание, защото аз съм имал много колеги, приятели, живяли сме заедно, много добри приятели съм имал, но те не пожелаха да повярват, въпреки че сме били 16-20 години заедно. Не искат да повярват, закоравели сърца. И когато имаше проблеми с мен в живота ми там, като работех в Хезилто, имаше едно откровение, Петър Велев веднага да напусне. Храниха ме там с метили, с отрови, с други работи, но тия хора, за съжаление, пострадаха, децата им пострадаха, страшни шамари. За да може да каже майор Николов след това, той има някаква дарба да си наказва враговете. Никакви врагове не наказвам, аз се моля за тях. Но останах там, защото двама или трима повярвах. Защото аз се молих, Господи, от Бога ли това откроение да напусна пред? Не, стой там. Гоната, защото дявола знае, че някой ще повярва. Но за Бога един да повярва е означение. Но разберете ме, знам, искате и дъщерите, и синовете да повярват, да бъдат изцерени, става с вяра. Братът Евгений ми каза, с вяра става. Ако не вярваме в Бога, Той си ни отминава. Добре, казвайте други нужди, братство сте. Свещеник Димитър от Америка пак... За зъбите. Не само зъби, той имал и други проблеми. Той зъбите са му извадени, нещо, операция му е правена и е много стресиран, но пише и за самота, аз не можах да го разбера каква е тази самота. Проблеми е много. Еми, той е останал сам, защото жена му работи в друг град, сина му учи и той е останал сам. И го мъчи самотата и там има много малко хора. Но аз се сещам нещо, нали, да не ми се сърди, но ако се свържиш... Той каза да редовно бъде на нашите предавания. А, така, нека да ме чуе той. Отидах у него на гости, той живееше в Перник. И гледам на стената един голем портрет. И вика, брат Петре, това е твой приятел. Ме викам, кой е това мой приятел? Той го рисувал. Рисувал е другаря Ленин. Не беше го нарисувал, кой знае, аз не може да го познава. А вика, какъв приятел ми е той, бе, човек. Какво общо? Той е казал Ленин, да се избият 30 милиона християни в бившия Съветски съюз. 30 милиона! Да се напишат имената им всички пастири. Всички, особено баптистите. Не знам, защо толкова мразил баптистите. Особено баптистите, православни, свещеници, владици. И плана е бил 31 година, да се унищови християнство от съветски. Но 24-та година си е заминал, Господ не му осъществил плана. Не може той да ми е приятел. Аз съжалявам. Да се покая за това, че е рекламирал Ленин и му е рисувал портретите и... Той ще чуе, той ще види. Нали? Като му казвам това на него, и аз преди да повярвам, нали, четех някаква книга там на Ленин в казармата, тогава не бях повярвал, 22-3 години. И почнах да чета трудовете там на Ленин, историите, обаче след това, като разбрах кова е историята, отричам се от всички такива величия. Всички величия отричам се. Има само един, който е велик.
Само Бог е най-велик. Всичко друго, човеци, къде са сега? Къде са? И това може, нали, брат Димитре от Америка, като ме слушаш, да не види ти като той брат пастир от Бургас, да си държиш в библиотеката, нареден ги е там Ленин, Сталин, Брежнев, Тодор Живков, наредил ги там на библиотеката и ги наредил. Ако ги държиш там, ще се чувстваш самотен. Изфърли ги от библиотеката и служи Исус там на това място, служи тая книга там, аз знам, че той има тая книга, а всички останали ги прати там на буклука, защото аз знам, че той има много книги. Много книги. Той ми заведе в едно село тук на Георги Парваров от селото. Това беше Сирище. Там има виличка къща. Стаята му е пълна като на бойка до вратата с книги. Ама викам, за какво ти е това? Еми, един ден като се пенсионирам ще чета. Ама нема да ги четеш, бе. Това нема да го четеш. Така че, брат Димитре от Америка, какво имаш ти на Сирищник там в вилата? Една стая пълна с лъжи. Трябва да ги да намериш място. Все повече се убеждавам, брати и сестри, че това е причината за много хора да бъдат номинални християни. Да ходят на църква, да четат такива буклуци, лъжи, измами, клевети, хули. Това оскърбява Святия Дух. Всяка хула, написана в тия книги, оскърбява. Всяка хула против братята и сестрите на Исус. Какво сте сторили на моите най-малките, на мене сте го сторили. Когато хулиме нашите брати и сестри, не го хули. Добре, има ли друг някой? За сега искам да ви кажа нещо, ако има и други. Снощи доцент Христов има някакъв християнски център. Християнски център, който е оборудван с най-нова техника и той мисля, че е специалист точно по щитовидните жлези. Той фактически е ендокринолог, нали, захарните болести, но също те имат много добра апаратура и предлагат някакво лечение за... И тук имаме 5-6 души, нали знаете, на списък ги чета някой път, който желая да се свържи с този човек, да го свържеме с този човек, християнин, който може да ви помогне и да ви насочи. И той говори там, че има някаква апаратура, която произвежда йонирана вода. Йонирана вода. Йонизирана, йодирана, е пак загуши. Йодираната, тя си загуши, ама тая йонизирана, произвеждат йони и тая вода само от 24 часа може да се пие, след това тя се разваля. И казва много добри резултати за хората, които имат проблем с щитовидните жлези и с диабета. И сега една тайна ви откривам, която се крие медицината. По телевизиите се рекламират добавки, които помагат за свалянето на холестерола. Хората, които пият от тия добавки, след това се разболяват от диабет. Аз знам, че тия търговците там, които ги рекламират, ще ме намразат и ще ме кълнат сигурно, защото те печелят. Ама от какво печелят? От здравето на хората. От здравето на хората. Ние говорихме за тия
Какви беха там? А Пламен, дъщерите му, продължават, аз се инати... Хомеопатични добавки. Хомеопатични добавки. Една капчица отвара от мащерка, сложена в един барел вода, и от тая вода, като пиеш, една капчица и холестеролът ти пада. Не ти пада никакъв холестерол, а те паща един дявол, който ти докарва едно заболяване, което се нарича диабет. И после ще пищиш и ще викаш откъде ви дойде. Оледа откъде ви дойде. А ние от опит вече, от опит знаем, че няколко души молихме си, гонихме дух на диабет и тия хора беха освободени. Няколко души беха и царени от диабет. Като гониме дух на диабет. Не знаеме какво уврежда, какво предизвика това увеличение на захарта в кръвта, кръвната захар, но явно е някакъв дявол. Добре, да се молиме, ако няма други. Кажи, Бойки. Ами, аз моля за ръката да ме боли да се помолите и нещо ми стинала. За тебе? Да. Настинала си? Добре, за Бойка. Да. А Антонет има някаква информация? И ръката. Не искам да не книги, да също. Тия дни нищо. Никаква информация? Никаква. Снаката, защото е в нея там, където трябва. И тя вижда, че ние се противяваме. Тя е против и никаква информация за сега не знам. Така, друг има ли? Кой? А, кажи се. Да се молим за мен, защото краката ме болят толкова. Аз съм диабет болна и такова е, ме уде в краката. Краката те болят? И с вени големи, вени по краката. О, добре. Разширени вени. Да. Сестра Ана, да се моли ви и царея на краката. Друг? Няма май. Да се изправим. А, кажи? Кой? Аз искам да кажа, понеже ползвам услугите на МТ оператора и съм на ваучер. Така? И бях си нали, запазила предишната сума и отивам по няма да зареда, понеже съм задължила всеки месец да зареждам. И какво се оказа, че тази сума, дето съм се запазила, изчезнала безследно. И само тази сума, дето заредих. Просто викам, какви са тия кражби, къде правят МТ? Аз не съм договор. Ама аз къде си слагаш тази сума? Къде я влагаш? Всеки месец си плащам, за да мога да ползвам услуги за разговор с детето. А пък не съм ги правила тия услуги, за да съм изхъбила тия пари. И викам, Боже, ти виждаш, че чуваш, аз какво мога да направя. Ами Господ да ги смъмре тия кръци, грабители. Разбрахте ли? Всеки месец си сплаща някаква сума, за да може да говори с дъщеря. И сега и казват, че тия пари, дето ги е внасяла, ги няма. И как ги няма? Ти имаш ли разписка за тия? Ами, имам съобщение на GSM. Имам съобщение, които те ми пращат. Съобщение има само на GSM. Платени са, ама трябва да имаш разписка за тия пари, нали? Даваш пари. Да, те ми дават нали, такава касова бележка, че плащам нали, датата с всичко. Нали, обаче пък сега като платих в понеделник вчера. Е, такава касова бележка имаш? Да, обаче тя ми е само дето плащам, нали, деня, който плащам. Преди дето плащаш? Лева, и ми излиза, нали, че съм платила 10 лева. Обаче дето предишните... Ти си дала 20? Да, предишните дето не съм ги използвала и ги няма. Еми, не знам, отварите си очите, не знам. Аз искам да го кажа, това е, като е... Пак се кажа, че грабители. Измислили са ново правило МТ-овци. Да, точно МТ. Даваш 10 лева. Дека за една година си говориш, не говориш. Да. Сега 10 лева, 3 месеца говориш, не говориш, изчезват пак 10 лева, пак 3 месеца. Така се измисли. Ама не, сега имам съобщение, съобщението пише, че тия 10 лева ми вържат до 2016 година. И а, карта... Боже, ето, аз ще го прочита, ето, да видиш. МТО ли? Да. Айде не говори просто. Лъжат, ето казвате, че лъжат. Съобщението е фалшиво. И за да може да говориш и да натрупаш и после ще... Така да говориш повече и да си на повече пари, това правя. Аз не съм говорила, съм безразходна. Говориш, говориш и приведа се пак чисто. Сега въведах на нова система, всеки 3 месеца трябва да слагаш по 6 лева.
Тоест 24 година, ако е предплатен. Ептел, да, да. Промени. Не мога да ти помогна, аз не разбирам. Ептел. И нещо друго искам на вие. Кажи. Може се старая всеки ден да чета Библията. Всеки ден се старая да чета Библията. Кое? Обаче се усеща, че не всичко, което читаме, да за да благодаря, да Бог ми даде мъдрост, да ми даде разпознаване на духа. Да се молим за нея там. Да ме променя, разбираш ли, че той излиза механично понякога. Не знам. Какво учи? Библията като чете. А, Библията като чете нещо. Да, да. Ама за нея ли, за тебе? За мен и за тебе. Да, и за мен, за мен. Еми, какво да направим? Защо не се получава, четеме Библията, пък нищо не. Не, мисълта ми, че нали, старая се всеки ден да чета. Да. Като чета, нали някакът усещам, че нищо не ми влиза в главата. Ами защото ти не разсъждаваш върху това, което четеш. Някой път ми влиза на иска Бог, на Господа. Ама ви сега, няма нужда да четеш две глави. Прочети два стиха и разсъждавай върху тия два стиха какво иска Господ да ти каже. И, айде ще я похвала тук, да ломи се възгордея. И, вземи пример от норчето. Тя всеки ден си записва в един тефтер стихове, които и направят впечатление от всяка глава. И си ги записва и ги учи на Изус. Ги учи на Изус? Ами учиш ги на Изус. В една глава има някакъв златен, или два стиха. Правят ти впечатление в тази глава нещо, което е много важно. Записваш си го в един тефтер. И си го носиш този тефтер, пътуваш си в трамвая, погледнеш тефтера, ето ти. Един отговор за този стих, за този стих. И не само това, защото когато ги знаеш тия стихове и знаеш Словото, ти ще срещнеш хора, които ще се опитат да ти противоречат нещо. Да, да. И ще кажат, няма Бог. Да. Тогава какво трябва да отговориш? Има. И рече безумие в сърцето си, няма Бог. И той ще мълчи. А и така тия стихове ние трябва да ги знаем. А как ще ги научим? Не може, четеш две глави и нищо не ти влиза в главата. Разсъждавайте, го казва Исус на апостолите. Защо сте неразсъдливи? Защо не разсъждавате върху това, което четете? Защо не разсъждавате? Добре, добре, ще се молим Бог да ти отвори ума. Амин, амин, да, да разбираш писанията и да запомняш писанията. Ама тия писания се запомнят, когато се живеят. Когато се изживее нещо от това писание, то се запомва за цял живот. Примерно ще ти кажа, нали, аз трябваше да отида в чужбина и питам, абе, предлагат ми да отида 4 години в Египет. Да отида ли? Единия брат ми, как бе, Египет е символ на греха, бе, каква работа имаш в Египет? Питам друг, абе, как бе, Египет са врагове на Израел, как в Египет? Питам третия, абе отиве бе, щом ти използва и случай, казва апостол Павел. И аз, Господи, какво да правя? Да отида или да не отида? И ми се казва един стих, не го знам откъде е, писа, че е от Исаия некъде. Само аз знам намеренията, които имам към вас. Само аз. Намерения за добро, а не за зло. За да имате бъдеще и надежда. И аз си казах това, Господи, къде съм тръгнал да питам хората? Само ти знаеш. Човеците не знаят. И този стих съм го запомнил за цял живот. Само аз знам намеренията, които имам към вас. Намерения за добро, а не за зло. За да имате бъдеще и надежда. И разбрах защо Господ ме е пратил там в Египет, за да видя едно място, където Йосиф, Дева Мария и детенцето Исус са живяли 3 месеца и половина. Да минат, да видят това место. Затова ме е пратил там. Добре, ще се молиме за Симеонка, Бог да й отвори ума да запомня писанието. Аз може да кажа само една опитност? Кажи, кажи. Аз, например, не обичам да чета Стария Завет. Като почна да го чета, аз това история, когато съм била ученичка, да ми вървеше, но
защото аз не обичам такива. Кой ще той воюва, трябва да взима, това е далеч от мен. И така, моята майка вика, но това е приказка, тя ме обича много да чете Стария Завет. И аз си казвам, ама как го четеш, като аз като започна, не ме привлича и предпочитам на Новия Завет. И какво да правих аз сега? Миналата година, викам, а не може така, Господ не е казал да не го чете. Сега, че аз не го разбирам и не искам да го чета, това сигурно греша пред Бога и сигурно е така. И взех един тефтер голям и започнах от Битие. И чета и есенцията, която за какво се говори точно, да. И така направих аз и това ми помогна много работи, които аз не ги знаех, не ги виждах в словото, като го чета. Защото аз вече съм си съставила мнение, че не трябва чак от толкова Стария Завет, ние да гледаме Новия Завет да четем. И така успях много работи да ги науча. Да писането, когато пишеш, се затвърдява знанията. И е хубаво. Когато се пише, да, това така е. Да. Запечатва се и се някои хора лесно запомнят, имат слухова памет. Други, като пишат, по-лесно запомнят. И аз съм от тия, като пиша, по-лесно ги запомня. Но, на времето имахме такива групи, домашни, където изучавахме и дома у нас се събирахме наред. И от всяка глава на Библията си избирахме по един златен стих. От всяка глава. И ги учехме на изуст. И такива стихове аз съм си запомнял и ги помня. Нали, такива стихове, който вярва в мене и в онзи, който ме е пратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Ето такива стихове. Ели, който вярва в сина, има живот вечен. Който не вярва, Божия гняв остава върху него. И когато става дума нещо, и тия стихове, ние се храним с тях. И почваме да живеем в тях. Затова като четете Библията, пишете и ти си вземи един тефтер, направи ти впечатление един стих, запиши го. Като го запишеш един-два пъти, ще го запомниш. Добре, да се изправим и да се молим. Слава да бъде името Ти, Всемогъщи Боже, слава Тебе, благодарим и Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Благодарим и Ти, Исусе, за Твоята жертва на Голгота, благодарим и Ти за възкресението, благодарим и Ти, че си ни привлекал, благодарим и Ти, че ни си се открил, благодарим и Ти, че това Божие Слово е дошло до нас, до българите и до всеки един от нас и е влезнало в домовете ни. Ние те молим Твоето Слово да пребъдва в домовете ни, да пребъдва в нас и ние да пребъдваме в Словото Ти, защото има чудесни обещания за това. Господи Ти казва, че тогава каквото и да поискаме от Отца в Твоето име ще ни бъде. И ние те молим и сега за тия нужди, които беха представени за този човек, който има рак на гърлото. Молим и те за тези души, Вероника и брати Господи, съживи ги, събуди ги, освободи ги. Те са наранени, Господи, но ние те молим и да ги превържеш, да ги оживиш, да ги освежиш и да ги върнеш в кошарата си. Молим и те за сестра Симеонка да й дадеш силна памет, да й отвориш ума, да разбира това, което чете, да го запаметява, да го заучава. Молим и те и за нейната дъщеря да промисли за бъдещето и за живота й, за труда й там в чужбина. Молим и те и за тези номера на МТЕЛ и са какви са, аз не ги разбирам, които ограбват народа
да ги разкрият, Господи. Има такива служби, които да обърнат мяне на тая кражба от народа, да не ограбват сиромасите, защото те горките не си дават сметка какво вършат, че ти ще им държи сметка за всяки лев и за всяка стотинка. Ние те молим и сега отново и отново за брат Красимир да си намери подходяща работа. Най-добрата, най-подходящата за него. Молим и те за работата в дома, в предприятието на Димчо, Господи, не само там, на много места работата е намаляла. Ние те молим, Боже, да настане мир между колегите им. Молим и те да пазиш нашите брати и сестри, когато пътуват по въздуха, когато пътуват по пътищата, когато пътуват по море, защото навсякъде виждаме, че стават катастрофи, премеждия, опази Твоите чада. Господи, помилвай брат Иван, сестра Мария и дома им, Тервел. Господи, развържи ги, освободи ги. Молим те, Господи, за сестра Ваня, за Мариела, за целия дом и род. Молим те, Господи, за сестра Мария и за нейния зет Радослав. Господи, води го към покаяние. Той нещо е настроен, както разбрах срещу мене. Аз нямам нищо против него. Но това, което мога да му кажа, че ако не се покая, ако не спре с алкохола, го чака най-страшното. Но най-страшното не е физическата смърт. Най-страшното е втората смърт. Смъртта на душата, ако човека не се е покаял. Затова му подари дух на покаяние. Молим те, Господи, за сестра Татяна и нейните синове. Развържи ги, освободи ги, изцери ги, помилвай ги. Развържи ги, освободи ги да бъдат свободни. Милост за Йонка, Господи, милост за Йонка и за майка и за брати. Благослови това семейство, развържи ги, освободи ги от насилието на лукави, от капаните, опази ги от капаните на дявола. Молим те за всичките тия нужди, които има брат Христо, 7 области, разреши проблемите му. Молим те за брат Георги, за сестра Теменушки и техните деца. Молим те за изцерението на Петя. Молим те за изцерението на душата й. Помогни да повярва искрено, защото ти това чакаш. Да повярва, да се смири, да бъде спасена душата и ти си готов да изцериш винаги тялото. Господи, помилвай ни, молим те за брат Росен и за неговия дом и за неговото семейство. Молим те, Господи, и за майка му, и цария, дай съвършено здраве и съвършен мир. Господи, молим те за Ваня и, как се казваха, двете сестри там, които нямат квартира, на улицата са, изхвърлени са. Господи, ти виждаш тук, в този град, къде има подходящо място, където биха могли да бъдат приютени по къщината им. Но те молиме за човеците от общината да проявят милост към тия наши сестри и сънароднички, да проявят милост, защото в този свят няма милост. Ти можеш да промениш сърцата им. Молим те за сестра Ана, Господи, изцери краката й. Този дух на диабет да напусне тялото й в името на Господ Исус Христос. Помилвай я, развържи и цари я. Милост, Господи, за Стайко и за неговия племенник. Помилвай го да върви в пътя на истината.
милост за Иван. Господи, помилвай Иван и цари го. Господи, смири се за нас. Смири се за сестра Цецка, нейния син. Няма вест. Оттам, може би, те са се оженили. Ти ги предупреди. И ние продължаваме да се молим за него да бъде опазен и защитен. Благослови домовете ни, родините ни, Господи, уния, които са искали да дойдат, но не са могли да дойдат. Смили се над жителите на Непал и изпрати, Господи, там благовестители да ги отвърнат от тия идоли, от тая фалшива, несъществуваща богиня на силата, и те сега видяха къде е силата. Молим те за тия деца, които са останали без родители. Господи, помилвай ги. Милост за домовете ни, Господи, опази града, в който живеем. Опази ни от катастрофални земетресени. Опази страната ни, Господи. Опази България от катастрофални наводнения пред настъпващото пролет, когато ще се топят снеговете и ще валят дъждове. Опази страната ни от наводнения. Молим те, пази небето на България, Господи. Ние си съмняваме, но много хора твърдат, че ни солят отгоре с разни прахове, които тровят въздуха на България. Ние те молим и тия отровители да ги изметеш от България. Слава да бъде името ти. Халилуя! Халилуя! Слава тебе! Измети ги от България, тия, които тровят атмосферата и въздуха на България. Господи, смили се и за този християнски център, християнски медицински център, Господи, където брата и сестри да намират истинска медицинска услуга и не толкова големи средства. Помилвай ги, благослови ги, те желаят да се трудят. Те са наши брата и сестри за здравето на този народ. Молим те, Господи, да благословиш уния, които пътуват в този момент по пътищата. Пази ги от пътно-транспортни катастрофи. Опази всеки един от нас и нашите родини от настинки, от заболявания, от препъвания, от павания, от катастрофи. Молим те, изцерявай твой народ. Простирай ръцете си, Господи, също те молим и по църквите, тия алчни сребролюбци, за които чуваме, че минават по три пъти на едно богослужение с торбите за десятъци, за милости, за дарения и ще измислят още някакви думи, а заплашват народът и че ония, които не изпълнят техните искания, ще бъдат оковани в ада. Молим те, Господи, тия грабители да ги разкриеш и да ги изобличиш. Да ги изобличиш, защото пропъжда стадото ти, яганцата ти, овчиците ти от църквите. Хора, които ето с нощи бехме при човек, който е с 120 лева социална помощ. Дали да даде за десятък, дали за дарение, дали за милостиня, дали за хляб, дали за вода, дали за парно, дали за... Ние те молим за такива човеки да се погрижиш, да ги разбереш, да ги освободиш, да ги изцериш. Молим те за Веселин, освободи ума му. Освободи сърцето му. Сам да изсвърли тия фалшиви учители, които са се натрупал с такава лъжовна наука, която, както казва апостол Павел, претенциите на лъжовната наука и е задърсил дома си, сам да очисти дома си. Благослови Вероника
неговата сестра е отчаяна, помилва я, но и помогни да се смирява и по-малко да приказва, защото така си заповядал жените да мълчат в църквата. Господи, помилвай ни, бъди с нас, ръководи ни, пази ни, помагай ни, благославяй делото на ръцете ни, това, което работим, да го успяваме. Моля те, благослови фирмите на християните, които работят на една или друга професия. Молим те и за тия наши братя, които са притеснени в различни фирми, работодателите ги натискат, затрупват ги с много работа и смукват им силите, за да нямат време да ходят на църква, да пеят, да славят, да се молят. Молим те да опазиш християните в България от нечестиви работодатели. Слава да бъде нивито! И дай на християните в България благословени работодатели! Благочестиви работодатели! Хора с чисти ръце и с непорочни сърца, които да обичат работниците, които да обичат този народ. Също те молим и за управници, които да престанат да лъмтят за милиони и милиарди. Но, Господи, ти да ги докоснеш и да лъмтят за Твоята воля, да изпълняват волята ти. Господи, благослови богослуженията тази вечер в този град и в цялата ни страна, където има молитвени събрания. Изливай духа си на Твоя народ. Изливай духа си над нас, души святи, изпълвай ни. Алилуя! Изпълвай ни от темето на главите ни до пръстите на краката ни. Изпълвай ни със силата си, души святи. И където ходим, и където да бъдем, и когато спим, бъди с нас, изпълвай ни присъствието си. Да се разпръснат всички нечестиви от домовете, от църквите в България. Да се възвеличи Господ на силите в домовете ни, в църквите ни. Слава да бъде името ти. Благодарим ти и молим ти, Господи, за уния нещастни хора, които са по болничните заведения. Молим ти за сестра Иванка, тя е в някакъв хоспис. Смири се за нея, помилвай я, Господи, нека бъде Твоята воля. Молим те, само едно те молим, опази вярата ти, спаси душата, спаси душата, ето тя иска да си дойде при тебе, ако това е времето, нека да я приемеш, но ако не е времето, върни я, изцери я, възстанови я и помилвай я, за да се прослави името ти в нейния живот. Милост, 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 Господи! Сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в искушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Така, може да седите, ако има видение, нещо откровение или некои иска да предаде нещо, или поздрави, или свидетелства, имате думата. Аз съм тук и се кажа, когато каза изпълнени с духа, така почувствам. Да, слава на Бог. Когато споменат тази жена Иванка, да. Просто виждам така едно колесе, ека, отворено уста.
за грабителите от МТО. Значи виждам чували пълни с монети и около чувалите отново засипано с монети. Няколко мъже грабят монетите, фърлят нагоре, монетите падат и те така в някакъв екстаз. Ема вижте сега, трябва да се научим да не ни лъжат. С тия номера, ето, консултирай се с брат Христо, виж какво, искайте някакви там разписки, защото като нямате разписки, сега Ева Зарева, на пастир Зарев ми се обажда, дадох 1500 лева на Сашо, майка му почина, на Нора Сашо. Имаш и разписка? Няма. Никой няма да ти ги признае. Само ако Сашо прояви добри намерения и чувства да ги признае, иначе няма да ти ги признае. Като давате 1000 лева, искате една разписка. Нищо не пречи. Не е това недоверие. Напротив. Брат Петре, те са си търговци и са си в правото. Създават нови условия, ако не отърват работи. Това е проблем. Ако не отърват, имате ли си? Поехте на всеки лесен. Добре, казвам. Така за сестра Ана, виждам едно разпятие. Сестра Ана, кръст, разпятието означава страдание. Не се плаши, но гледай на Христовия кръст. На Христовите страдания, сега твоите страдания ще бъдат облегчени. Спомни си за Христовите страдания. Защо Исус е бил разпаднат, защо са го били, защо са го заковали на кръста. И като мислиш за това, защо са го заковали на кръста, тогава върху тебе ще дойде. Погледни на кръста, разпятен. Там гледайте, оттам идва и церене. Оттам идва и церене. Господи, благодаря ти, че ти стоя на кръста. Благодаря ти, че се остави да те бият, да те плюят, да те забият воздите, в краката, в ръцете. Благодаря ти, когато така мислиш, така се молиш, тогава идва и церене. Гледайте на кръста. Добре. И пак искам да благодаря на Бога, че ме пази по улиците, че ме защитава, че пази семейството ми. И за всички изпитания, през които минавам, той е с мене. Но винаги трябва да се молим още преди да сме излезли, защото днеска обикновено като тръгвам започвам да се моля, а днеска се залюлях и щях да падна и се сетих, че не съм се помолил. Затова се молете още преди прага да излезе. Да ви защитава Господ. Благодаря на Бога. Искам да благодаря. На едно и също място се изключват тия работи преди няколко дни. Аз съм виновен, защото на Долни Богров минавам, зелено е. И когато навлизам вече в кръстовището, светва жълта светлина. А онзи отсреща, който е перпендикулярно на мене, не чака на него да му светне, на него още му е червено. Но тръгва на червено. И се разминахме, както казват, на една ламарина. Нали, а той си тръгна направо, си зацепи на червено и аз свих наляво и се да се удара в мантила, но разминахме се на коса. Затова внимавайте, защото с това бързане, нали, той е голям специалист, знае, че след малко, той като е видял, че е светнало жълто на мене, след малко при него ще му светне зелено. Ама той не чака да му светне зелено, а на червено тръгва. И така стават катастрофи. Кажи сега. Благодаря на Бога, че нямаше никаква дръскотина. Значи, преди да започнем молитвата, да? Точно преди да започнем имаше една малка пауза. Така? И тогава виждам, е така горе, без, тук, без на тази стена, ангели от тук ги виждам до тук, си вадят мечове от ножните си. И след това почнахме се молим. Видяхте ли какво видение е видял брат Свето? Ангели, които вадят мечовете.
от ножници. Значи може да има наказание върху България. Защото Бог ни търпи, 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 е и тия работи, и други работи. И нали, там даваха сега колко декара беха казали, 500 декара, комисия от 3 души и казва, че тази гора е болна и трябва да я сечат, и я сечат, тя гората не е болна ни нищо. И сечат на хората горите, грабители, като дойдат шамарите, и то ще дойдат, защото не може, Господ ще търпи до некъде, ще почнат да идват шамарите и после ние ще, Господи, защо? Защо? И сега, пак ми казвам, аз съжалявам за това, че не мога да разпространявам този брой на братска любов. Нека да ме чуе брат Енчо Тодоров. Не мога да разпространявам братска омраза против православни и католически монахини. Знае ли той как живеят тия хора? Нека да отиде в Калофер да види, там има една монахиня. Написала е 3-4 тома за избитите по най-жесток начин над 200 пастири и свещеници след 9 септември си ги избивали с кирки и с лопати, да не хават патрони. Над 200. А 600 души от тия са били без съд и присъда, Беляне, къде беше в Ловеч, ами има 25-6 концлагер. И са пръснати и тия хора, ние ги плюваме, че са католици и православни. А прочетете Изтезаван заради вярата от Харалан Попов, една малка книжчица. И там ония антихристите не правят разлика. Католици, православни, пенесятни, там, на острова, в Бледа. Набутали са ги в едни, няколко монахини имало там, католически монахини. В дъжда, в студа, в Бледа, там в Калта са ги карали да работят. Не можем да... Братска любов, братска омраза. Не можем братска омраза. Не може там да се прокува, да се кажи стратани. Искам да кажа нещо по проблема на тези двете сестри. В Гърция, какъвто и заем да имат хората, да. Ако имат един дом, каквито и заеми да имат, каквито и задължения да имат, не им се отнема думата. А те нямат никакъв дом. А те нямат. Те нямат, нито имат на село. Имате ли някакво село? Нищо няма. Ема това е Гърция, България. Кажи, брат Патрико. Аз мисля, че се занимаваме цялото събрание с нещо, което не го знаем добре. Знаем, че аз от истина. Ако са били настанени правомерно в общинско жилище, няма как да ги изгонят по този начин, по който казват те. Ако сами се настанили или някаква причина, има много ясен ред има, но не е възможно, ще говорим после, като да. Свършим. Да, ема те казват, че родителите са били настанени в този апартамент преди колко? 30 години? Да, 81 години. Родителите са измрели, да. Те остават в този апартамент. Не са си платили, изработили са ги, не плащайте. Преиздава се настанителната заповед на някой от името от наследници. Обикновено това е стандарт. Не може да останат без настанение. А нямат никъде. Нека после ще го разберем. После поговорим. Добре. Нещо иска да кажа. Член 137, алинея 6 от Закона за енергетиката не признава нищо. Макът е изважено жилище. Е, кажи го на брат Патрик. Енергетиката е друго, те са в чуждо жилище, не са в своето. Да, а не е да нашата общината. И общината, обначало Сон Жилин Фонд не защитаваше, сега е общината. Добре, после ще говорим. Айде, после ще говорим отделно, да не занимаваме хората. Айде се изправим. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца,
общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С децата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. И с църквата на Господ Исус Христос. Амин. В България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Господи, не знаеме какво означава тия ангели с извадени мечове. Знаеме обаче, че Твоята воля ще се изпълни. Много пъти Ти ме предупреди, че ще очисти земята от това извратено и нечестиво поколение. И затова ние Те молиме, Господи, да дадеш дух на покаяние по църквите. Амин. Дух на покаяние на Светия Синод. Амин. Дух на покаяние на пастири. Амин. Дух на покаяние на свещеници. Амин. Дух на покаяние на управници. Амин. Дух на покаяние на миряни. Амин. Господи, помилвай ни. Амин. С нас и в нас остани. Амин. Значи ниско летящи изтребители, ескадрила. Ниско летящи изтребители, поправяйте си живота пред Бога.